Модул 2 – разказване на истории за устойчивост и възстановяване. Чудили ли сте се някога как разказването на истории подобрява туристическите преживявания? В него се обясняват понятия като устойчивост и регенерация и се създава пътешествие с значими връзки и трансформиращи срещи. В този модул на Инфорс разглеждаме накратко значението на разказването на истории за устойчивостта и възстановяването, както и дълбокото въздействие, което една добра история може да окаже както върху публиката, така и върху дестинацията. Разглеждаме значението на регенеративния елемент в историята и говорим за издигане на регенеративния елемент. Дестинацията като жива история, средства за разказване на регенеративни истории, разкази за културното наследство. Независимо дали сте професионалист в областта на културата, занаятчия, екскурзовод или сте от друг сектор, този модул ви дава възможност да създавате истории за регенеративни преживявания, които се отличават. Говорим за това как да открием различни аспекти на регенеративния елемент в историята, ще научите как да създавате истории за цифрови разкази, проекти за обновяване, фермерски туризъм или инициативи за ангажиране на общността. Туристическото преживяване е вече не еднопосочно взаимодействие, то включва дестинации, туристи и домакини, създаване на многостранен обмен. Завладяващият разказ се превръща в нещо повече от маркетингов инструмент, то се превръща в пътеводна светлина, който насочва съзнателните пътници и разграничава дестинациите на един наситен пазар. Оказва влияние върху цялата туристическа индустрия и служи като мощен образователен инструмент. В този модул говорим и за избора на подходяща аудитория за регенеративните истории. Една регенерираща история трябва да се хареса на разумни пътници, изследователи с екологично съзнание, ангажираност на общността, образователни институции. Синергията между разказването на истории и регенеративния туризъм е трансформираща. Участниците, въоръжени с разбиране за неговата сила, могат да се ориентират целенасочено в пейзажа на разказите. Регенеративното разказване на истории се превръща в инструмент не само за популяризиране, но и за създаване на смислени и устойчиви туристически преживявания. Ека заедно се впуснем в това вълнуващо приключение. Ще се видим в модула.